Като идеята за албума е, брат. Им, брат, смятам, че вече 2-3 години правя музика и е време. Ама, има ли някакъв смисъл, има ли като тема самия албум да е направен? Смисъл, като да се запечатал някакво определено място от него, или са просто такива песни, като да се сложиш на пазара, такова да кажеш, аз съм готов, да представяш с този албум? Представям се точно, в смисъл, да. Има песни за махалата, за моя живот, да. Има песни весели, всякакви песни, има за всеки човек песни. Ма всичко е писано, да, като за моя живот. Как го виждам аз? Обложката Лайзи Хаш, поздрави, моят човек винаги. Клипови, обложки, всичко той прави. Те ли? Той прави обложката ли? Вене много добре. А, и това? И Калата Малкия дали идея? Как за... беше KK или как? KK Productions. Да, обаче ние променихме. Смисъл, от други са надписите. Да, да. Защото изглежда много добре. Смисъл символизира там от... Да, бе, това е от кангал, че ме дошло. Да. А това, не, това кангал ли? Не е кангал. Това е някакво японско животно, обаче... Ми харесва как вътре да. В устата са буквите. Аз съм много от като Наруто деца. Ти гледаш такива анимета от едно от такова? Не, брат. Те ли, аз съм много запален, брат, направо откачвам, не знам какво има. Послед почнах пак да ги гледам. Ама свързвам, нали, кангал, че ми това точно така прилича. Да. Японско куче някакво. Да, да. Много добре, 11 трака. То кангал чим, който е бонус трак ли е, или просто... Да, 11-тия бонус трак с всички мои приятели от махалата. Това никой не го е правил. Те ли? С това са всички мои авери в един трак, няма да кажам кой къде, да, да. Трябва да се чуи просто. Ти са, не, това е бачи. Целият отбор кангал чим вътре пи. Това е много яко, брат, честно. Днес това е много яко. Димеки, Пепката го има, Не, Пепката беше извън България и не можа да не успя. Това е бачи филм. Е, много яко. Има ли замисъл за самата обложка? Смисъл, по принцип да е така, като такова. От какво избра да е това японско куче? Ми, брат, случайно. Просто това е... Гледаш ли ги много, смисъл, колко да ги харесваш? Нямаш ли... Обложката е инспирирана от мой любим артист, как да ти кажа. Аха, Вейчо. Кой ти любим артист, бе? Товарич, брат. Много яко въпрос. Слушам, Товарич. Неговото лого е една мечка с зъби и посредата пише Товарич. В зъбите. Това трябва да бъде такова. И аз си казах, защото нали подръжа... Всеки си има на някой, на който подръжава, брат. Да. И аз казах, мой пише куче и ще пише кангал, че им в зъбите. Но това е много яко, е. Това е сигурно една от рецептите за успех, такова мога кажа аз пък те за такова, защото пък виж, подражаваш на някой човек, дед хората много не го знаят в България, брат. Да, да. Пък ма някак си гърми в чужбина като цяло. Да, той много кой, си гърми. Кой ще товариш между другото от феновете за такова, даже сигурно някои хора не го знаят. Аз не го знаех, ти ми го пусна преди път, като се запознах тогава в колата, изобщо не знаех, което сме някакво. Просто съм фен от него. Вземам си като идея, нали? То не е същото. Да, е, да, че отли се трябва да се изпираш някъде, то аз тук... Всеки се изпира, брат, да, аз съм сигурен даже. Е, кои битмейкъри участват вътре? Ми, Арчи Мокса е вътре, Везната е вътре, Бревис, Тодоров... Хелбитс, да, Хелбитс е за първия трак скоро с него. Да. Бревиската, как се свързахте с него? Той е много такъв... Ми... Брат, я вам... Манячето ми се изкефи и много взехме да се пише последно време и още това, кое очаквайте, много с Бревис. Той много ги прави работи. Много ги прави, брат. Как стана трака с него, брат? Чо знам, че много пъти хората му пращат вокали и той манякът се намичък се наслагва отдолу бита. Тако ли ти прати направо готов бит? Прати ми готов бит. Готов бит. Е, че много добре. Записах и той е правил микс мастера на писната. Значи вие станал химия. Направя обиец, брат. Това ще е втората, която ще пуснем направо. Чаквай, много тежа гърмеше с Бревиса, брат. Те ли? Това е направо сумно една от най-бруталните ми песни някой. Тя коя е? Коя е? Легенда. Легенда. Осма. Аз пусна, нямам търпение, направо си пусна отново. Слушай ми за наистина честно, защото ти не спрашваш песните и те на верите да ги слушат, брат, направо. Всички идват на моите клипове без да знаят текста на писата. Да, направо бахте филма, че пък. Да, аз много верим, де такова се занимава с музика, всеки брат, чуй това, да кажеш за референция работа, че си такъв маляк, сигурен съм, че това е яко такова, скифо са на микса работи. Да, някой търсят мнение, това. Някой да го ша, аз знам, брат, това гърми, това е. Някът макефи. Много яко, много яко. Пък това е наистина хубаво, защото поне не се залъж покрай хората на друг, защото много. Не знам дали на мен ми се е случило, ама съм забелязал, че на други хора ми се е случило, ако някой му е казал, примерно, че песента ни е такова. Да, и почва сега да си мисли в главата, да. Вън, не стане сега. Чай проблем малко аранжимент. Да.